Много хора не знаят, че сънливостта след хранене не е нормална. Храната по принцип трябва да ни дава енергия. Ако след хранене не се приспива, това означава, че тялото изразходва много енергия, за да смели и усвои това, което сме изяли. И аз бях така. Хапвах и ми се доспиваше, докато не разбрах, че проблемът не е в мен, а в това как и какво ям. Когато храната е силно преработена и готвена на много високи градуси, тя губи голяма част от хранителната си стойност, а също така и живите си ензими. Тогава тялото трябва да вложи още повече енергия, за да извлече нещо полезно от нея. Затова е добре част от храната ни да е сурова и жива. Салати, плодове, зелени храни. Не крайности, а баланс. Колкото повече жива храна има в менюто ни, толкова повече жива енергия има в тялото ни. Ако искаш повече енергия през деня, харесай видеото, сподели го с човек, който често се чувства уморен и напиши в коментар енергия.